приятели! С вас е Дана Ведер, Дана Бински, на моят канал за ведическа астрология и йога. Темата на днешното видео е прогнозата за седмицата между 19 и 25 декември. Това е последната пълна седмица от 2022 година и в самия нейн край са и коледните празници. Отново напомням, че прогнозата трябва да търсите от своят лунен знак или от своят асцендент. И разбира се, те трябва да бъдат определени с отчитане на сидералния зодиак. Нека да видим как ще изглежда вашата седмица през конкретният ваш знак. Знакът Овен. Началото на периода започва с повече внимание към вашия партньор. Вероятно ще обсъдите последни детайли от празниците, от предстоящите празници. Ще помислите за свои действия, ще поговорите за тези въпроси. Бизнесмените могат за последно, така, в последните дни от новата година да сключат някакъв договор. Трябва да бъдат по-внимателни, защото техният контрагент може да бъде така илюзорна личност и да не е особено надежден, ако става дума за партньор за бъдеща работа. Средата на периода може да ви създаде изненадващи ситуации, да се случи нещо неочаквано, но ще може да реагирате своевременно и да се справите с конкретния момент. Последните дни от седмицата определено ви обещават пътуване, така че ще се отправите на някакво пътуване, вероятно за да се срещнете с своите близки в празниците или просто да се отправите на някакво приятно място, където да прекарате коледните дни. Последния ден от седмицата, въпреки че ще бъде отново празничен, разбира се, вие ще помислите отново за работа, ще планувате нещо за следващата седмица, ако там имате работни дни или изобщо ще помислите как ще се организира началото на новата година. Знакът Телец. Началото на периода може да ви постави в някаква конфликтна ситуация или просто трябва да решите някакви проблеми, които така стоят от известно време. Може да попаднете в някакви спорове с колеги или близки роднини. Средата на периода ще ви даде възможност да обсъдите, да помислите за отношения със свои партньори, по отношение на свои клиенти. Ще може някой от вас, разбира се, и да подпишат някакъв договор. Така, в края на периода очаквайте някакви изненадващи моменти, може да са свързани с подаръци, разбира се, но може да се случи да са свързани с неочаквани събития по време на самите празнични дни. Краят на периода, неделя, ще ви даде възможност да направите съответно определено пътуване. За едни от вас това ще бъде завръщане в мястото, откъдето сте тръгнали, за да отидете да празнувате, а за други ще е начало на някакво пътуване, свързано с организация на новогодишните празници, на някаква по-дълга ваканция. Знакът Близнаци. Децата са в вниманието ви в началото на периода. Може би ще помислите вече за техните подаръци, може би има някои въпроси, които не сте изяснили с тях и ще трябва да ги обсъдите. Средата на периода може да създаде някои напрежения, някакви конфликти, така може да са просто ваши притеснения. Почивните дни ще дадат възможност да обсъждате много неща с своя партньор, ще прекарвате повече време с него, вероятно ще му дарите доста енергия под форма на подаръци, на лична енергия, на любов. Краят на периода, последният ден особено, може да ви създаде ситуация, която не сте очаквали, може да не може да спите спокойно, може да изпитате някакви притеснения по повод на своето бъдеще. Но не се притеснявайте, 2023 година ще представи много интересни промени за всички вас. Знакът Рак. Началото на периода ви дава възможност да огледате отново дома си, да го въведете в ред за последно, почти последните дни текат в момента, ако не сте сложили коледна украса да го направите. Може да се наложи да обърнете повече внимание на вашата майка. Това отношенията към с нея може да са свързани с някакво недоразумение или просто ситуация с нейното здраве. Децата са през следващите дни, така ще ангажират вашето внимание.
краят на периода, в празничните дни може да попаднете в някакви така състояния на напрежение, конфликтни ситуации, може да възникнат спорове с доста хора, особено нормално е това, ако празнувате на някакво обществено място или на по-голямо събиране с повече хора. Всеки има своите желания, своите претенции. Малко трудно могат да се съгласуват всички мнения, така че ситуацията да остава спокойна. Но няма никакви така поводи за притеснение. Най-важно е да обърнете внимание и на здравето си и да не прекалявате с вредни храни или вредни вещества по време на празниците. Последният ден на седмицата ви дава възможност да обсъдите някакви въпроси с вашия партньор. Може да са от рода на рутинните в вашия живот, по-скоро са организационни и може би планове за следващата 2023 година. Знакът Лъв. Началото на периода ви дава възможност да организирате пътуване на сравнително кратко разстояние за някой от вас. Това може да бъде свързано с някакъв вид напрежение, но спокойно всичко ще се развива добре, ако шофирате внимателно. Средата на периода ще насочи вниманието ви към дома. Разбира се, вече съвсем наближават коледните празници, така че вие трябва да организирате домашната среда по подходящият за празниците начин. С краят на периода, включително самите празници, ще ви дадат възможност да така помислите за своите познати, може да се срещнете с доста хора. Ще ви хрумват доста интересни творчески идеи. Част от тях ще бъдат свързани с организацията на подаръците, на тяхното представяне, опаковане и изобщо красивата подредба на дома. В последния ден от седмицата може да попаднете в някаква конфликтна ситуация или просто да се притеснявате по някакъв повод. Може да е свързано и с отминалите така празнични часове и дни, но по-вероятно е и по-голяма част от вас ще мислят за последната седмица от новата година, когато някои, разбира се, може би и повечето от вас, все още имат някакви работни дни и това ще неделя ще ви даде възможност да помислите за организацията на работните дни от предновогодишната седмица. Знака Дева. Вие не правите изключение от другите хора във връзка с организацията на коледните празници. Седмицата започва с мисъл, свързана за това как да организирате вечерите и как да организирате празничната трапеза по време на предстоящите коледни дни. В средата на седмицата ще имате възможност да организирате съответната комуникация, да се свържете с близки приятели, да направите необходимите уговорки. Някои от вас ще могат да организират пътуване, за да стигнат там, където плануват да празнуват тези празници. Краят на седмицата ви дава възможност да се съберете с много хора у дома. Ще има много интересни моменти, приятни изненади и разбира се, така събития от всякакъв род, защото когато са много хората, всеки има своето мнение, всеки има своята изненада. Това богатство на емоции ще бъде усетено от вас. Последният ден от седмицата ще ви даде така енергия да обърнете повече внимание на децата, ще изговорите някои сериозни неща. Ще помислите за тяхното бъдеще, но това ще направите наистина заедно с тях, ще обсъдите тези въпроси. Знакът Везни. Седмицата стартира с енергия, която може би ви дава малко сложно усещане за самата ви личност. Може би не знаете как да постъпите по отношение на външния си вид. Може би не ви се иска да се занимавате с себе си. Ще ви се по-скоро да мислите за така отвлечени духовни неща, а не за материалния свят, в който в момента живеем. Средата на периода ще насочи вниманието ви към храната, която трябва да приготвите за новата година. Ще помислите за това как да снабдите семейството с съответните продукти и разбира се, даже ще сготвите нещо вкусно. Това, че празниците още не са окончателно настъпили, не означава, че трябва да се лишавате от вкусната храна.
след краят на периода, включително тези коледни празници, голяма част от вас ще имат възможност да направят съответното пътуване до мястото, което желаят. Ще се срещнат с голям брой свои близки приятели, с близки роднини, към които изпитват всякакви топли чувства. Ще се обсъждат различни неща, спомени, така, организация на празниците. Краят на периода ще ви даде възможност да останете у дома и да помислите вече по-спокойно за предстоящата нова година. Знакът Скорпион, началото на периода, ще ви даде възможност да направите някакви разходи, по-вероятно свързани с коледни подаръци. Някои от вас ще могат да заминат на далечно пътуване. По-особени са тези първи дни от седмицата, понеделник и вторник. Бъдете внимателни, ако тръгвате на пътуване, следете всички необходими атрибути, включително документи, багаж, да бъдат добре организирани, да няма грешка в билета, да не така пропуснете някои важни неща от една организация на пътуване. Средата на седмицата ще ви даде възможност да обърнете внимание на себе си, вероятно с някаква така подготовка на външния ви вид за празничните дни. Краят на периода, включително празничните дни, ще ви дадат възможност да се срещнете с много хора у дома, покрай така добре подредената трапеза, отрупана с много приятни и вкусни ястия. Ще може да посрещнете и гости в къщи, ще се радвате на оживление около масата в този празник. Краят на периода ще ви даде възможност да се срещнете със свои стари приятели, ще се обадите на някой, да поговорите, да се свържете с тях. Някои от вас ще организират пътуване, вероятно е да се върнете от мястото, където сте празнували коледните дни, или пък просто ще заминете за там, където вече планувате да празнувате новогодишните празници. Знакът Стрелец. Началото на периода създава ситуация, в която може да получите неочаквани приходи. Може да е премия, може да е бонус, може да имате малко разочарование от тази ситуация, но като цяло това е един много положителен момент в предпразничните дни. Бъдете внимателни, ако се занимавате с бизнес и в първите работни дни, общувате с ваши клиенти, опитайте се да няма недоразумения между вас, изчаквайте, изяснявайте нещата и слушайте претенциите на вашите клиенти. Все пак клиентите са много важни за един бизнес. Средата на периода ще ви даде възможност да организирате пътуване, да стигнете до там, до където смятате да направите, да изживеете празничните коледни дни. Някои от вас ще похарчат някакви пари, разбира се, най-вероятно свързани с предстоящите празници и необходимите подаръци. В празничните дни, в последните дни от работната седмица, основното внимание ще бъде насочено към вас. Вие ще излъчвате много силна енергия и когато се срещате с приятели, с хората, с близки, те ще искат да общуват с вас. Вие знаете, че можете да им дадете много общуване, много положителна енергия, много така силен заряд за предстоящите хубави дни, които идват в края на 2022 година. Краят на периода ще задържи вниманието към семейството нормално. Много от вас ще се съберат с близките си, така че е съвсем естествено тези последни дни на тази седмица, включително в които са и коледните дни, да обърнете най-вече своята енергия, своето внимание към близките хора, към семейството. Знакът Козирог, седмицата започва с нежелание да работите. Съвсем нормално, празничните дни са съвсем наблизо и на вас ви се ще да мислите повече за забавление, за почивка, за среща с близки хора. Но така или иначе ще може да приключите съответните дела, които имате за тази работна седмица. Очаквайте възможност да получите и някакъв приход, може да е свързан с новогодишна премия, с бонус или просто приход дошъл от ваши клиенти в края на годината. В четвъртък, петък, в последните работни дни ще имате възможност да се отправите на пътуване, което ще е свързано с интересни преживявания,
Може да има някакви сложни моменти при тръгването, но най-важно е да шофирате внимателно и да стигнете до желаното място, подготвени и с енергия за празниците. Ще може да ги отпразнувате, повечето от вас ще заминат далече на място, което така те смятат, че е отдалечено от место пребиваването им обичайното. Краят на седмицата ви дава възможност да помислите за себе си, за собствената реализация, може да спадне малко вашата енергия, може да помислите да си дадете така по не особено висока оценка, но все пак бъдете, имате предвид, че това е една субективна оценка и е по-добре да се доверите на това, което другите мислят за вас, а вие просто да организирате план, да помислите сериозно как може да се развивате, да подобрите способностите си и през 2023 година. Знакът Водолей. Тази седмица дава на много от вас възможност да организират пътуване и изглежда, че няма да бъде само едно. Има вероятност да организирате такова пътуване в началото на периода. По-особено е, че в тези първи дни на седмицата това пътуване може да не е добре обмислено или да има някакви по-сложни моменти при тръгване. Средата на периода ще даде възможност да помислите за работа, да направите последни приключвания в делата си през 2022 година. Краят на периода ви дава възможност да се срещнете с много хора, да общувате с празнично настроени хора и бизнесмените могат да разчитат на приходи. Особено тези, които в края на годината са свързани с логични покупки или услуги. В последните дни, последния ден на седмицата, отново ще имате възможност да пътувате. Тези от вас, които, например, трябва да се завърнат там, откъдето са тръгнали, други ще заминат пък от мястото, на което живеят, за да отпразнуват новогодишните празници. И разбира се, възможно е някои от вас просто да останат в последните дни от седмицата там, където са стигнали, за да се насладят на природата или на някакви такива приятни преживявания, например в спа център. Знакът Риби. Началото на периода ще създаде условия, в които може би няма да спите спокойно или може да сънувате по-тревожни сънища. Не се притеснявайте, нормално е да имате напрегнато подсъзнание в последните дни от годината. Много от вас вероятно мислят, анализират какво са свършили, какво има да довършват в последните дни от тази 2022 година. Средата на периода дава възможност да организирате някакво пътуване. По време на празниците ще имате възможност да се срещнете с свои близки, с много хора. Някои могат да отидат на някакво обществено събитие. Все пак за Коледа по места, по различни места се организират и обществени прояви. Това може да е концерт или някаква друга такава забавно коледни базари, такива организации и обществени, които донасят радост и добри емоции по време на празниците. Краят на периода ще ви даде възможност да се срещате с свои познати и по-широк социален кръг. Ясно е, че за вас празниците няма да бъдат скучно преживяване, а предстоят много срещи с много хора. Бизнесмените обаче и по време на празниците ще продължат да мислят за много свои дела, за много свои проекти. Някои от вас могат даже да поработят в дните и да оставят празнуването само за вечерта.